Смирението не е слабост, а е сила. Живеем в всебичен и горделив свят, пълен с хора, които живеят за себе си. Хора, поставили собственото си удобство в центъра на живота си и се чудят къде да намерят щастието, как да осмислят живота си, как да се събуждат с желание. Не продължавай да живееш потънал в егоизма. Не преследвай само собствените си мечти и планове. Вдигни погледа си и виж, че да обичаш не е слабост, да помагаш не е наивност, да се бориш за един по-добър свят не е утопия. Филипяни 2 глава 3 и 4 стих ни казват: не вършете нищо от егоистични амбиции и празно високомерие, а със смирение гледайте на другите. И нека всеки се грижи не само за нещата, които го засягат лично, а и за онези, които засягат останалите. Нека да не мислим само за собствените си интереси, а нека да помислим и за това как можем да повлияем света около нас за добро. Смирението не е слабост, а сила, чрез която да събудим доброто първо в нас и после в света около нас.